Какъв беше най-важният личен урок, който научи за себе си? Много добър, любим мой приятел, преди години ми каза, че трябва сама да реша и да прецена дали мога да бъда локомотив или ще остана цял живот вагонче. Аз му казах, аз имам сили да съм второто вагонче, аз имам сили да дърпам повече дори от локомотива, но нямам самочувствие и увереност за локомотив. Днес седа срещу вас с силата и убедеността, че мога да съм локомотив. И за мен е много важно хората, които ни гледат, да вярват, че можеш да си над 50 години, да започнеш от начало, да се учиш на нови неща, да вярваш в себе си и да се бориш. Марта, Да. ти си една вдъхновяваща жена. Благодаря.